Здравейте! Добре дошли във второто издание на Национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Поемаме по пътя на музиката. В нашия топ изпълнителите сами се грижат за записите, клиповете и популяризирането си, а ние им помагаме да стигнат до вас. Благодаря на всички гласували. Благодарение на вашите гласове сме готови с първия топ 5, а имаме и цели 3 нови предложения. Или летящи куршуми, както им казваме. Пета позиция в първия топ 5 на Национална музикална класация. Благодарение на вашите гласове се озовават музикантите от групата Black Rose с песента «За да ни има». Предаването се излучва със съдействието на Фейсбук. Първият ни летящ куршум за днес е песента «Мъжът на 50» солов проект на Радко Пърлев от Пазарджик. Той е китарист и вокалист на групата Rock'n'Roll, а самостоятелният му проект се нарича RSP Project 2021. За бъдещето нищо аз не знам. Чета броя и смятам колко ми остава. Щастлив съм, че не ме оставяш сам. Почти на 50. Красиво остарявам. След толкова години леко проблем. Стоя до теб отново малко уморен. Стопшарени коси усмихна. Очаквани с тебе златна есен.
остава. Ето и четвъртата позиция в чисто новият ни топ 5. Тук гласовете ни поставиха група Послепис и записа на Попа. И все пак беше хубаво, че точно на тая моя спирка се спира сега младеща. Ти, че можех да слушам, уж чакам трамвая, как дърдорят си весело разни празни неща. Как открито целуват се, как дрънчат на китари, как се смеят на смешки, явно смешни за тях. И как явно не чувстват отчаиващо стари, до подобни животни, достойни за смях. И все пак беше хубаво, че точно на тая моя спирка се сбира сега младеща. И все пак беше хубаво, че точно на тая моя спирка се сбира сега младеща. Предаването се излъчва със съдействието на YouTube. Изстрелваме втори нов куршум, който да се бори за вашите гласове. Две сестри и двама братя ще спечелят сърцата ви с песен на Доно Цветков, Стефан Стефанов и Красимир Илиев. Дует Мания и братя Аргирови. Подарък! Тази нощ ще вървим под звездите, лудо влюбен ще крача до теб. Аз не плача, сълзят ми очите, от цигарите трябва да е. Днес не мога света да ти купя, нито имам за друго пари, но изгубени в своята лудост ще се търсим с тебе, нали? А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. Бесънната нощ ще остане като ми, като спомен мечта. Ти си моето скромно желание, аз съм твоят подарък желан. Ние пак ще вървим под звездите, даже скрити под облак студен. Не, не плаша, сълзят ми очите, от цигарите трябва да е. Дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти.
светът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. Че вече влизаме в горещата зона на топ 3 в националната музикална класация. В последния момент почитателите на Кашмир се активизираха с гласуването и поставиха Бягам на трета позиция със своите гласове. Попита ли времето за мен? Небето сякаш крачи бавно следваме. Всичко онова, което искам, всичко ми казва да бягам, бягам ден за ден. Имали сме дни, имали сме дни горчиви, имали съдби, които чакат безкрайно. Имам само миг да намеря сили пак за мисълта, че не вярвам на празно и да мога да горя. Крачко от върха в класацията с Imagia Project с видеото Шилелит. Втора позиция в национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Парчето беше сериозна конкуренция и за първото място, но накрая гласовете ви натежаха в друга посока. Предаването се разпространява с помощта на Азара PR. В
втора песен на Кашмир в национална музикална класация по ваше предложение, като Летящ куршум. Представяме записът Светове. Светлината на града, съдите ни блестят, ходим бързо сякаш тя ни дебне. Щом душите ни заспят, събужда се света, нищо, че отдавна сме едно. Оставам сам, свят студен, новия ден, светлен. И не че няма си порой в мен, новия ден, светлен. Светлината града, сянка още, изгрява тя в човешките сърца. Щом не чувства тишина на ръба на лудостта, прозира в тях и малко суета. Оставам сам, свят студен, новия ден, светле. И не че няма си порой в мен, новия ден, светле. Точно като себе си рисувахме живота с цел и може би всичко ще е както преди. Гамата я няма вече и до себе си рисуваме и нея днес и може би всичко ще е както преди. Оставам сам, свят студен, новия ден, светле. И не че няма си порой в мен, новия ден, светлое. Време е да обявим победителят в новосформирания топ 5 във второто издание на национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Много гласове, суперлативи и положителни коментари поставиха на върха в класацията Ми-66 с Африка. Might cry in hell.
met with a chaos of truth. I can't forget living in a danger, living in the dark, smashing all the boundaries. It's about my lark. Keep up the rhythm, keep up my try. I got a soul, I got a soul, and nothing will stop me to grow and to grow and to fly. Продължаваме по пътя към третото издание на Националната музикална класация за независима музика. За да подредим топ 8, имаме нужда от вашето гласуване. Изберете къде да дадете своя глас и гласувайте, като напишете името на изпълнителя и песента, които подкрепяте. Изпращайте и нови предложения за рубриката Летящ куршум. За да участват в класацията, видеоклиповете трябва да са създадени от самопродуциращи се изпълнители и да са от 2021 година. Не забравяйте към предложенията си да изпращате и пресинфо с повече информация за изпълнителя. Това е до следващото издание на Национална музикална класация.